за около 10 минути се опитваме да сменим езика, сменихме го. И сега да тръгнем, защото предния прозорец ни е замъглен и намериме къде са му опциите на парното. Седелс. Не, е тук трябва да е някъде. Не бе, климат е. Къде е климат? Къде е климат? Виждаш ли климат? Това са дискотеки някакви. Мога да го направим шарено. Не мога повярвам. Не бе, цъкни количката е тук най-вляво. Добре, е количката. И сега къде е air conditioning или нещо такова? Сервис. Чарджинг. Аз не виждам от тук. Човек, няма такова нещо. А, ето тук. Чакай, чакай, ето. А, добре. Ето. Добър. Взехме рентакар в Италия за 3 дни. Тази Тесла, която се оказа на 35 км, като я взимаме. Сега я зареждам. Dual Motor Long Range. Model 3. Отзад има този кабел, който е закачен, и една 220 волтова зарядна станция. Чисто новички. Иначе, за сега ми изглежда малко прехвалена работа, защото първо отзад е много тясно. Не че много тясно, просто краката са ти много свити, защото пода е нисък в сравнение с по-стара. Нали, всичко сравняваме с по-стара. Панорамата е по-хубава, защото е на 200 кла, такива по-широки. Харесва ми, че безрамкови са стъклата. Иначе возията, може би защото са напомпани на 3 атмосфери гумите, няма да видим какви са. 235 на 40 на 19, моите бяха 235 на 40 на 20. Така че би трябвало да е същите гуми, може би сега ще ги изпуснем на 2.5 да видим дали ще има промяна. Возията е доста твърда. Вътре, освен че дисплея има доста опции, едва го разучихме за един час преди да тръгнем. Можахме да си пуснем отпред обухването, прозорецът беше запотен. През нощта е вчера едва дойдохме, но като го разучиш може би свиква. Някакси не мога да свикна, че тук нямам никакви уреди и някакъв километраж. И харесва ми, че тук телефона може да си го сложиш отпред, обаче не ми харесва, че има само Type-C конектори, ето и тук и отзад. И ние сме си забравили такива C към C. Имаме само USB към C. Някакси много открито всичко, просторно, обаче чувствам се все едно съм в някаква детска количка, смисъл. Тук отпред все едно няма предница. Все едно тичам по магистралата пеша. Може би се свиквам, а някакси... Абе, не е някакво усещане на така готина кола, която управляваш ти. Сега ще настроя респонс педала, защото ми беше доста така неприятно, като го пусна. Спира веднага. Аз се настроява, мисля, че ще е окей. Ако го настроя. Кожата не ме кефи. Мисля, таблото, материалите са хубави, обаче на волана и на седалките кожата е изкуствена и има така някакъв вкус на нещо ефтино. Мисля, не ме кефи. Като даже може би по-зле от на Реното са. Иначе алкантара на вратите е добра. Някакъв махалон са сложили. Като цяло, по-стара за сега по-ми харесва, пък ще видим след 3 дена. Още ми е впечатлението.